токситока обратно на мястото му. Мерси за фола. Много си червен. Да бе, брат, кожата ми е раздразнителна. Ама за сметка на това, аз не съм раздразнителен. Цеко Аре честито удари 2945 фолуара. Трябва да направиш giveaway. Тока падна. Пак на майка. Вече си 2/3 на третия. Пак ще трябва да се намеся. На третия път ще трябва да се намеся. Цеко имаш повече пълки по лицето, отколкото вилър е в чата. Той пак го копи-пейсна, защото ти не мога да измислиш една оригинална затапка. Ще е бъв устата. Преди да се кръстиш колко педераси се кръстил, колко хетерото, ама от учите ти казали, че не мога да се кръстиш с нещо, което не е факта, е лъжата. Ел джок, ел стример. Аз си правя фристайл, аз не правя джокс. Аз джокс не мога да правя. Мале се не се вюра, какво става, бе? Какво става, бе, брат? В колата сме тук, бичам. Ха-ха, колко си го държи у ноуца. Да, бе, колко си копи-пейства неща в ноуца и си ги държи там. Само ги копи-пейства. Това беше грубо. Маняците... Копате ли доджкоинове в Телеграм? Професора по япване. Какво е, бе? Аре на верифайн... Аре, не верифайнаха ли си Twitch-а днеска? Не. Да бъде Twitch, че не те верифайнаха. Много се кефа. И аз те. Йо, курви. Ей тук направо спрям, брат. Тук можеш ли? Че имаш място. Еми, ако можеш тук, давай. Браво, лок. Май throw some on the grill. Лока, още ли е тук, бе? Нищо, виж какъв си сладък, поне 100. Тук съм за симбата. На мен викат симбата, бе, брат. Да, бе. Ти си симбата. Който е за да мен за симбата го обичам. Лока ли го казва? Да, бе, той е Лока, бе. Той е нашия човек Лока, бе. Аз много го обичам Лока, бе. Бах си печагата, бе. Много те обичам, Лок. Ела тук, бе. Ела тук, бе. Ела. Локче, ела тук, бе. Ела тук, бе. Ела да ти улежа газа, ела тук, бе. На 14 съм пише. Тос. Какво става, Никша? Много се радвам да те видя, и аз ти, бе. Еми, аз не знам, брат. Сега ще разберем какво става, брат. Тук сме пости. Не знам, брат. Той май синя. Не знам дали е зона изобщо. Чатъри и мастурбатори. Слушайте сега. Къде си? Отиваме към нас и после ще снимаме клипа, но не знам дали ще го снимаме в нас. Това е сега ще разберем какво ще става. Че и аз не знам. И Симбат не знае. Никой не знае какво ще става, чат. Damn, bro. Цеко, ако си педал, мълчи. Аз не мога да мокна, ама съм педал. Ограбете магазин за 10 бита. Уоу. Навън прибрат Цеко ли? Сега... Какво?